30-та Национална лятна академия за китаристи Гоце Делчев 2026 стартира снощи в историческия общински музей. Създател и ръководител на школата по класическа китара в Гоце Делчев и на Международния фестивал по класическа китара, неизменният главен менеджер и художествен директор е маестро Огнян Вълев. През 1990 г. към фестивала той създава и Национална лятна академия за китаристи, която тази година се провежда за 30-ти пореден път. На откриването на Лятната академия за китаристи в присъствието на членовете на ръководената от него школа, родители и любители на този жанр музика, маестро Вълев проведе открит урок на тема «Античните корени на българската музика, скрити в тракийския орфеизъм» по негова авторска музика. Ще започна темата с една пиеса, която е публикувана в учебника Постъпките на Питагор, и пиесата се казва Орфей и Евредика. Музикалният орфизъм. Музикалният орфизъм може да се разбере като по начина, по който да се търсят нещата в две посоки. Първата посока е да си представиме, че това е част от съзнанието. Това е една идея за музиката, част от съзнанието, антична идея. Това е старо философско, музикално-философско учение, в което да си представяме, че има ниви в това поле. Ниви, които са засадени с антични музикални идеи. И самите музикални идеи, там са идеите на Питагор, това е една доста стара нива от преди 3000 години, както има и съвременни ниви, където ето сега моята близка приятелка Али, тя има своя нива, която засажда с нейни идеи, с нейни авторски композиции. Така че това е полето на съзнанието. То е и антично, и съвременно. И в тези учебници, които аз съм издал, правя опит да направя връзка между античните неща и съвременните. Изключителна привилегия за неврокопчени на откриването на Лятната академия снощи бе присъствието на, според познавачите, изгряващата звезда на Александра Полежанова, Али. Тя е само на 21 години, но тази година тя направи изключително смел дебют на една сцена заедно с световно известни музиканти от този жанр на джаз фестивала в родния си град Банско. Там тя представи собствени композиции, с които впечатли и обра овациите както на публиката, така и на музикалните специалисти. Маестро Вълев също високо оцени таланта на Али и я покани да присъства снощи на откриването на Лятната академия в Гоце Делчев. Тя самата сподели, че обича много този град, защото в Гоце Делчев тя е направила професионалните си записи в студиото на местен музикант и още... Защото за мен е удоволствие да бъда част от това събитие и въобще от цялата естетика, която е около мен. И се чувствам прекрасно, разбира се. Само да ти кажа, че тук е господин кмета и той е специално дойде, за да чуи. Ние имахме така разговор за това, че имаме най-младата джаз звезда. Благодаря. И Банско е град наш, братски град. И ние те приемаме като наш голям успех. Защото Банско е на две крачки човек. Ти си наша звезда. Така е.
Тази вечер е много специална и за мен, защото ще споделя с вас, ще ви представя няколко мои авторски песни по моя музика. Ще започнем с една много лирична, нежна боса нова, която се казва "Двойка бели коне". Пурпурен залез гори, отразена в морето, огнена диря блести. Утихват даже морските вълни, сякаш всичко се готви от умора да спи. Красиви и волни се движат, двойка бели коне на брега на море, състезават се с вятъра, сякаш имат криле. Аз безмолвна стоя с пленена душа, гледам тези красиви коне на брега. Същата песен я написах съвсем наскоро и беше част, както и другите две песни, които сега ви представих, бяха част от моя първи, дебютния ми самостоятелен авторски концерт на Банско джаз фестивал тази година. Песента се казва "Дъждовен джаз". Порои леят се, вятърът свисти и с мокър глас ме пита в мрака дали съм сама, а на мен ми е тъжно и мечтая си да усетя твоята ласка в нощта. Луната пак изгря, облакът се скри. Тя иска, може би, да види дали си до мен. Покаже и през склони тихо ще блести, отразена в локви дъжд и в следи. Грамофона за час пускам да ми звучи, наливам чаша спомен с мед